Здравейте, мили приятели! Радвам се, че се събрахме тук, за да мога да кажа с голяма благодарност за възможността от някъде да се започне да се казва истината за правилното развитие на детето още преди неговото зачеване. И след това, след раждането, за правилното захранване, което е изключително важно за неговото израстване като личност, защото развитието на човешкото същество наистина е комплекс от биологични, социални, личностни предпоставки, които той само ако изпълнява в правилно съотношение, може да достигне до творчеството. Това е изконно и право на всяко човешко същество, защото само ако може да отдава част от себе си на другите, на околния свят, само тогава човек се чувства удовлетворен, а иначе никакви емоционални или материални придобивки не могат да го направят щастлив. Това е и простата тайна за между здравата връзка, между здравето на човека, творческото развитие на личността и всъщност щастието, за което ние се раждаме на тази земя. Като педиатър искам да кажа, че зачеването не започва от раждането на едно дете, не е само решението на двамата родители да имат дете. То всъщност идеята във Вселената е от преди 400 000 години. Тоест, всяко бебенце наистина е едно божествено създание и когато то избере своите родители, терена е изключително важен. Особено майката е съдба. Изключително важна дума. Майката е фактор. Бащата естествено също е от голямо значение, но майката с нейните емоции, с нейната любов, думата е наистина любов, по време на бременността, както гърците са се старали всяка бременна жена да слага в устата си храна единствено след изгрев слънце и никога след зале слънце. Това са много важни елементи, за да може да няма гниене на хранителни субстанции в нейното тяло и естествено в нейната утроба. Оттам се започва възпитанието на бъдещото плодче. То в началото е само ембрион, след това преминава през толкова, толкова много превъплъщения. 9 месеца, всъщност даже Вселената ни е пощадила, една бременност би трябвало да продължи по-дълго, но за това всъщност и усещането за щастие го притежава бебенцето и ако ние съхраним това усещане за щастие, а то е да сме благодарни, че сме живи и тогава всъщност можем да удовлетворим абсолютно всякакви желания и всички наши мечти могат наистина да се превърнат в реалност. Ето това съвременният човек като че ли изгубва в периодите на своето развитие. Тоест, в утробата на майката бебето има всички необходими условия за своето развитие. Най-оптималните. След раждането вече условията са променени. Тоест, възпитанието на бъдещото детенце и личност започва наистина в утробата. След това то ще изисква много специфични условия, за да пренапише вече възприетото в утробата. Това е много важно. Ако мога това да го обясня на бъдещите майки. И затова аз ги карам, ако може да ме потърсят поне 2 години преди зачеването, преди решението да станат майки. Защото както един добър стопанин, един добър градинар се грижи за своята нивичка, първо я изорава, почиства я, оставя я да отпочине и чак след това посява, за да може да
направи така, че да има добри плодове. По този начин трябва да разсъждава и всяка бъдеща майка. Като че ли това нещо никой не го обяснява, а най-малко от педиатрите, а информацията е по-ценното нещо от парите. Това е факт. Когато разберем, че терена е важен, това нещо го признава и Луи Пастьор, но за съжаление чак на смъртния си одър, заради високото си его, чак тогава той признава. Да, затворена е, Ива. Чак тогава той признава, че неговият опонент Бошан и останалите, които говорят за клетъчната история на болестта, са прави, а не той. Защото той приема микробната теория за болестта. А всъщност болест няма. Това е една изключително добра новина. Болест и здраве всъщност е едно цяло. Това е нашето тяло. Ние се раждаме с априорното състояние, наречено здраве. Както няма множествено число на думата здравета, така няма и милиони болести. Това са просто едни нозологични единици, които съвременната алопатична медицина е направила така, че хората, поверявайки своето здраве на лекарите, е разделила съвременната медицина и тялото на отделни части, а то е всъщност от холос, цялост, е една интегрална система с вход и изход. Както не може да разделим клетките, органите и системите, те винаги и функционират в единно цяло. Така не може да говорим за болест на отделен орган, както и прехвърлянето на болестта от един орган на друг. Това е вечният спор между Панацея и Хигия, двете дъщери на бога Есколап. Панацея, която е мислила, че ще оздравява хората с лечебни микстури, които може да въведе отвън, а Хигия винаги е твърдяла, че здравето с това сме ние. Това е нашето тяло. Така че болестта, това е лекарството. Болестта всъщност е част от здравето. И стремежа на една саморегулираща се, самовъзстановяваща се, самоизцеляваща се, телеологично, т.е. целенасочено функционираща система, каквато е тялото, дори в стремежа си да оцелее, ако е необходимо да провокира болестта, тялото ще го направи. Защото това е вечният стремеж клетката да оцелее до последния дъх, докато функционираме. А всъщност човешкото същество само е избрало. Когато естествено дойде момента, нали, вече да си отиде. Но кога се случва това? Най-добре би било без болка, когато всъщност биологическата смърт настъпва със смъртта на последния ензим в човешкото тяло. Тоест, животворна енергия всъщност са ензимните депа на човешкия организъм. И затова Homo sapiens всъщност е заложен да оцелява с една човешка стереотипна храна, човешката видова храна с плодове, зеленчуци, семена, ядки, варива и суров жълтък. Защо суров жълтък? Защото веганите много често са идвали при мене наистина с доста тежки B12 дефицити. И особено когато ползват по-голямо количество плодове, една изключително правилна храна, но когато тя преобладава в дневния порцион, дори на бебенцето, се получават също дефицити, особено когато се вкара и мед. Това е една... Здравейте! Една изключителна също така природен феномен е, но той е по-скоро храна за пчелите. Защо го казвам? Това не е пчелния прашец, който е изключително богат на микроелементи и
всички незаменими аминокиселини, защото има висок гликемичен индекс, меда и не бива да се вкарва в дневния порцион на кърмачетата, което много често го срещам и то по препоръка, нали, и на колегите, защото бебенцето в стремежа си да съхрани цялото, т.е. здравето, знаете колко лесно успява да повиши, примерно, телесната си температура. И понеже е запазен неговия защитен силов капацитет да изкарва токсините навън, отвътре навън, така както ни е изградила природата да съхраним жизнено важните си органи и през кожата, този втори по големина бъбрек на повърхността, чрез така наречените шарки, обривни единици. Само че ние съвременните лекари, в частност педиатрите, нали, това е една изключителна специалност, но дори и тя, и кожни болести, и педиатрия, и кардиология, това е буквално разделяне на цялото на отделни органи, което е абсурдно според природата. Защото здравето е едно цяло, което априорно ни е дадено и ние не можем да го разделяме на отделни органи и да правим болестта като футболна топка, да я прехвърляме от един прицелен таргетен орган на друг орган, т.е. и да препращаме пациента от един специалист в кавички, който примерно потиска някакви симптоми, но след това уврежда друг много съществен орган. Защото болестта, тя не е нещо отвън, т.е. нас не ни напада нещо отвън, не някакъв микроб причинява нито пилонефрита, нито гломерулонефрита, а по-скоро възпалението е втория стадий на болестта. Първият е функционалният, когато няма много симптоми, а то е един мълчалив стадий, когато се трупа токсичен материал. Вторият стадий е кризисния, не случайно кризис означава съд и разрешение на някакъв проблем. Тогава всъщност тези симптоми, които излизат на повърхността във вид на горнодиспептичен или долнодиспептичен синдром, както е при дечицата, защото те са едни изключителни същества, които всъщност искат да ни учат нас, възрастните, защото ние сме забравили, много погрешки сме направили вече, но майката, придавайки своята тревожност, своите притеснения, тези думи, аз така се опитвам с много любов да кажа на майките да не ги употребяваме и да ги забравим, просто да не фигурират в техния речник. След като са станали майки, буквално обмена на енергия между майката и бебенцето е изключително важен, за да може детенцето да бъде не само живо, но и психологически здраво. А думи от като притеснявам се или тревожа се, буквално майките, без да искат естествено. Те винаги искат най-доброто за своите дечица, но пак педиатър трябва да им обясни, че, за да не вкарат дечицата в козия пътечка, а да бъдат щастливи и да се забавляват, защото всички заслужаваме здраве, щастие и изобилие. Вселената ни го е предопределила, но майките без да искат, защото те са много важен и съществен фактор, правят това нещо. Естествено и съвременните институции помагат в това отношение. Говоря за ясли, детски градини, училища, защото и там в това отношение се помага, както с много мои пациентчета. Тук майката на Викторчо, който успокоявах една нощ в 3 часа през нощта, какво му беше казала една учителка. Тоест, любовта, единствено обичта, добротата и любовта са ключовите думи, фактори, които съхраняват здравето. Тоест, освен Декартовата медицина, ние в нашето съвремие сме свидетели на едно напрегнато присъствие на две медицини. Дуализма в съвременната медицина е факт, нали? Една метафора, но не можем да разделяме тялото на органи и системи, които
отделно независещи една от друга да функционират и да футболизираме пациента. В същото време много е древна традицията, това е една строга научна медицина, натуралната хигиена. Всъщност човешкото тяло се нуждае единствено от своята собствена природна хигиена, т.е. изчистване на храносмилателния тракт отвътре. Така както си чистиме ние къщичките и апартаментчетата, така да можем да чистиме от главата до от входа до изхода. Ако можем така да формулираме от менталната памет, защото натравянето всъщност започва на нивото на малките кръвоносни съдчета, най-малките капилярчетата, и т.е. колкото е по-чиста кръвта, която тече под нашите капиляри, а това може да се случи с правилната храна. Защото, както Хипократ е казал, че лекарството е нашата храна и храната е нашето лекарство, така ние можем да вземем решение дали в нашите капиляри ще тече наистина нектар или чиста отрова. Естествено и мислите са много важни. Буквално изключително големи грижи самото общество, семейството в частност и бащата трябва да полага за бременната жена. Защото когато тя има добри помисли, когато в душата има любов, когато вижда красиви картини и спокойствие, природата също изисква тишина и спокойствие, за да може нещата да се случат, така в същото време и бъдещото бебенце ще дойде освен живо, то ще дойде и здраво, а не натоварено вече, в кавички, с една клетъчна памет, защото наистина ние си имаме паметови клетки, които запаметяват тревожността и помислите дори на майката. А единственото нещо, което наистина човек почти не умее да контролира, това са мислите ни, нали? Те просто са си вътре в нас и цял един живот ни е даден от Вселената, за да може като разумни същества да контролираме и да изричаме позитивни утвърждения, за да може да се случват добри неща. Защото човек оцелява и е способен да живее и да има активно дълголетие и има право едва ли не наистина на това, само ако отдава и част от себе си на останалия свят. Само нещо, в което има мисия, то е отредено да оцелее. Ако човек се фокусира само върху себе си и иска да изгони болестта в кавички от себе си, само това е неговата цел, няма как да се случи. Той просто наистина трябва да направи една генерална промяна, освен в своето хранене, и като кауза да направи така, че да отдава част от себе си на останалия свят. Защото във всеки от нас е заложено това нещо. Просто трябва да го събудиме. Това е и разковничето за здравето. В натуралната хигиена, всъщност целта на натуралната хигиена е да оздрави клетката чрез премахване на причините за болестта. А това е чрез изчистване на отпадните метаболити. И както природата е отредила човешка видова храна под формата на даровете от природата, т.е. местните продукти, примерно, не са човешка видова храна. Вие сте съгласни, че еволютивно месото е въведено много по-късно в дневния порцион на човека. И аз като педиатър наистина мога да кажа от 25 годишния си опит, че майките са ми съобщавали как бебенцето дъвче парченцето месце, дъвче го и цяла нощ и на сутринта те го намират в неговата устичка. Това просто след години, нали, винаги съм асоциирала с изконното човешко право и инстинкта за самосъхранение на бебенцето. То не желае нечовешка храна. Само че, особено бабите, за да надхитрят инстинкта му за самосъхранение,
под формата на смляно месо или примерно под формата на даване първо на местни бульони, така или иначе, или с подправки, успяват да накарат детето да иска всеки ден да консумира месо. Това е всъщност и началото на отравянето. Буквално геноцид. И затова на 20 години вече децата са само живи. Те не са психологически здрави. И затова ги преследва в кавички една даже параноя, някаква болест ги преследва. Това в психофизиологията дори си има, нали, такава фраза, т.е. Излизане на болестта от тялото, все едно някой те гони и някой те напада. А всъщност всичко това е вътре в нас. Т.е. ние можем единствено да се съюзим с болестта, да се сприятелим, да се погрижим, дори да я провокираме, ако трябва, за да може да се само оздравим. Децата са толкова чисти, дори в своите помисли, при тях терена е много по-изчистен и затова при тях винаги преобладават катари на горни дихателни пътища, слава Богу, а не органни поражения. Само че съвременният лекар, естествено и майката, аз с много любов си опитвам да обясня на майките, че не бива да потискаме тези симптоми. Но трябва да си кажем истината. Истината е, че майките за собствено спокойствие, дори и да са наясно с потискането на симптомите с лекарствата, те ги дават, за да може евентуално да спадне температурата или примерно детето да спре разстройството или пък болката в коремчето. А това не е нищо друго, мили родители, освен потискане на симптома и вкарване на проблема по-навътре в тялото. Защото нищо, което не е под формата на храна, не може да стане компонент от тази перфектна саморегулираща се система, която е от няколко милиарда клетки, тъкани, органи, системи и подсистеми, каквото е човешкото тяло. Тоест, така както храната може да бъде и е лекарство, в същото време пак храната може да се превърне и в чиста отрова. Това е и простата тайна на природното лечение, защото само природата лекува, а лекарят единствено се грижи. Тоест, ако един лекар е и лечител по душа, той може единствено да бъде наблюдател, т.е. да помогне на клетката да събуди своята оздравителна система. Защото клетката има такава система. Изучаваме всички останали системи, но оздравителната система, бидейки дипломирани лекари, ние не я изучаваме, а по-скоро я приспиваме с алопатичната медицина. А лекарство може да бъде единствено фактор от или елемент от околната среда, вече създаден от природата. И това е храната. Биологически ние знаем, че наистина с храна оцеляваме. И с движение, и с слънце, и с кислород. И така както ако се стараем аденозин трифосфата на клетката да бъде наистина от 80% кислород и само 20% глюкоза, а не обратно, тогава капилярчетата няма да бъдат запушени и няма да бъдат натровени. В обратния случай, за съжаление, това се случва още в кърмаческа възраст. С атопичните дерматити, с много честите инфекции, които бебенцето не заслужава. А всяко нарушаване на този баланс, тази пропорция на всеки от всички и от всички на всеки, е тази хармония, тези референтни граници от до, когато в максимален баланс и стабилност съществува системата, това, което ние наричаме здраве, нарушаването, т.е. диспропорцията по определение всъщност е промяна
т.е. нарушаване на отношението между органите. Тогава всъщност се получава един нов баланс, който пак е динамично равновесие, но вече е нестабилно. В това положение дори и бебенцето е много предразположено, примерно, да го хване настинка в кавички или грип, или дори при стресови ситуации имаме дори и при много малки дечица и диабет, знаете, нали, вече като се отключи този механизъм, когато се изчерпат възможностите на инсуларния апарат на панкреас. Това обаче не са причинни фактори, а те са само отключващи. Причините винаги са отпадните метаболити, когато всъщност тялото, всъщност възможностите на организма вече са се изчерпали на ниво. Първата бариера е стомашно-чревния тракт, втората е черния дроб и жлъчката, и третата вече са жлезите с вътрешна секреция. Имаме перфектни механизми на принципа на скачените съдове и на обратната връзка. Тъй, че в системата, ако 5% нещо се повиши, веднага останалите с 5% намаляват, за да може да се получи този баланс. Ако обаче майката, говоря така, защото аз работя и с дечица, и с майките, естествено, и с по-възрастни хора, ако не вземат мерки, тогава, за съжаление, вече имаме прицелен орган, и когато тези отпадни метаболити се увеличат като количество, тогава този таргетен орган се обявява за болен. На първо място запушването на капилярите и храненето в кавички с отрова, буквално, когато в кръвта попадат чужди субстанции, които са не могат да се инкорпорират, да се вградят, да се интегрират с цялостната система. Запушените капиляри, за съжаление, от сърдечно-съдовата система, която всъщност е фоаето на нашия организъм, както от фоаето се влиза в много стаи, така и от тази болест се отключват всички останали болести. Ако на това ниво попаднете на правилния лекар, аз търся търсещи хора и вие търсете търсещи лекари, за да може да изчистим капилярите. Там е разковничето. Изчистят ли се капилярите, т.е. клетките и тъканите, ако се хранят с... защото кръвта в Библията, нали, тя се олицетворява с живота. Това е олицетворение на живота. Колкото тя е по-чиста, толкова по-чисти хранителни вещества ще носи и толкова по-добре ще изчиства и тъканите, и органите от отпадните метаболити. Тогава, когато обаче са запушени и задръстени капилярите в кавички, по този начин се задръстват и тънат едва ли не в собствените си екскременти, клетъчни изпражнения в кавички, всички органи и системи буквално са потопени в отрова. Тогава, когато не се вземат мерки за изчистване на тези отпадни метаболити, има два вида обикновено, така можем да разделим така условно. Едните, които са с генетично малко по здрав терен, те успяват отвътре навън да изтласкат, за да съхранят жизнено важните си органи, сърце, бял дроб, централна нервна система, изкарват тези отпадни метаболити във вид на обривни единици или натрупване на огромно количество тегловна маса, или под формата на остеохондрити, или под формата на кисти или камъни в бъбриците. Други обаче, които нямат този здрав терен, още на това ниво, при запушване на капилярите, те зашлаковат вътрешните органи и там се осъществяват втвърдявания. Това се наблюдава дори в детска възраст. Тогава вече, когато са запушени капилярите, дори дечицата изглеждат хилави, недохранени, чак
кахектични, мършави. И затова, когато не успее стомашно-чревния тракт, черния дроб, вижте вместимостта, особено млечните продукти, които дават много слус в тялото, те също еволютивно са въведени много по-късно в дневния порцион, по-скоро, за да може по-бързичко да се нахранва съвременният човек, защото много се е откъснал от природата. Всъщност вместимостта на черния дроб е само колкото двете шепички, толкова слус, защото това е една лаборатория с изключително много функции, една от най-важните, от които е детоксичната. Но тогава, когато шлаките и отровите са толкова много и този сивушко, аз така го наричам, който много издържа, за разлика от капризната дама белия дроб, която веднага ще прояви кашличка при дечицата, добрия лекар обаче ще се погрижи с правилна храна да обясни на майчицата, че ние не трябва да потискаме този симптом, а по-скоро да успее детенцето да евакуира нещото, което там не е свое, т.е. е чуждо в тялото, да може да го изкара от тази перфектна система. Тогава, когато обаче не се направят тези неща, за съжаление, отпадните метаболити може и се случват тези неща, отиват на принципа на земното предегляне до дъното на коремната кухина, там където са половите органи и на момиченцата, и на момченцата се получават дори най-тежките дегенеративни заболявания под формата на кисти и туморни образования дори на деца. Защото някъде организма иска да окомплектова тези отпадни метаболити. Ако може по-навреме да разпечатаме тези отпадни метаболити и по правилен механизъм с естествено, първият етап няма да е лесен, когато острата болест се е превърнала в хронична, заради потискането на острите симптоми, стремежа на клетката към самовъзстановяване е потиснат с алопатични лекарства, острата болест преминава в хронична. Тогава грижата на лекаря е малко по-дълга, по-продължително време. Трябва да се редуват периоди на разтоварване, на захранване и на балансирано хранене, но добрата новина е, че имаме оптимални резултати. Дори и този период на лечебни кризи, когато се зашлакова тялото напълно, след това има един период, в който тези отпадни продукти естествено ще преминат отново през черния дроб и дори да няма в жлъчката отпадни метаболити, там естествено в този процес, в този момент ще се случат тези отпадни метаболити в жлъчката, но ако продължим правилния процес на елиминиране, започва да отминава очистителната криза. В този период е много важно лекаря да подкрепя пациента, за да не се спре този оздравителен процес. Това е изключително важно. Това е и разковничето на оздравяването. В периода на оздравителните кризи пациента да не помисли, че трябва да приема, да потиска симптомите с лекарства, а да продължи изчистването, помагайки на своите механизми за евакуиране на отпадните метаболити. И в този смисъл, за да не се създават всичките тези така, общо взето, те не са трудни, защото, както наистина е казал Лао Цзъ, всички трудни неща започват от лесните в света. И всички големи неща започват от малките. И вземането на решението за едно голямо и хубаво пътешествие, каквото е живота, наистина започва от късчето земя под краката ни. Всички тези неща могат да се случат, но моята работа като детски лекар е изключително удовлетворяваща тогава, когато жената, вземайки
решението да стане майка дойде по-рано. И когато започнем да изчистваме терена изначално, тогава, като че ли, тя подарява в много голяма степен здравето, което заслужава нейното детенце. И общо взето, аз тогава като че ли по-добре успявам да обясня на бъдещата майка изключителния обмен на енергия, дарявайки с присъствието и любовта си до седмата година, майката може да направи така, че детенцето й да бъде здраво психологически, а не само живо. Защо го казвам? Защото наистина една майка до третата година всеки Божи ден, 24 часа, е добре да бъде с детенцето си. Изключителен обмен на енергия. Между третата и петата година, един ден от седмицата, детето има клетъчна памет и се умява без някакви сътресения в неврохуморалните механизми да преживее, така в кавички, отсъствието на майката. Между петата и седмата година, два дни в седмицата. Това е изключително важна информация. В този смисъл, съвременните институции и в частност храненето в тези институции са в ущърб на дечицата. И ако мога там да помогна, правейки подобни семинари, естествено, бъдещите родители е добре да имат и възможности, физическата възможност, защото майките определено ми казват, че са принудени, примерно, да работят и тогава се откъсват от децата си. Но вземането на решението за родителство е, мисля, най-отговорната професия. Родителството е най-отговорната професия и най-отговорната мисия за една жена. Тоест, заслужава си това да се случи до седмата година. Просто не са случайни тези думи, нали, първите 7 години, защото откъсването от майката и от дома и изпращането на детето в детска градина, много така в годините винаги съм се замислила, не инфекциите, които дечицата там носят от болно друго дете от детската градина, а поради срива на имунната система. Буквално отделянето от дома прави структурата, тази пропорция, тази хомеостаза, тази хармония, тази цялост, за която говорихме, което е всъщност тялото, на по-ниска степен на пропорция. Тя вече е нестабилна. И затова дечицата се разболяват, а не защото има друго дете, което е болничко в градината. Това е много важно да се разбере. Няма как микроби, които, нали, отвън нещо, примерно, след като ние си живееме в една добра симбиоза, просто има един много крехък баланс. И условно патогенните и патогенните микроорганизми са в повече, просто приятелски настроените са бифидус и ацидофилус. Наша е ролята с любов и с правилна храна, като майки, да поддържаме този баланс. Но, може би, наистина пак от лекар трябва да ги чуват нещата майките, защото в големия си процент те са поверили своето здраве и като че ли хората така мислят, така ги и възпитават. Ние нямаме право никога да обвиняваме, а само с любов да обяснявам истината. Те по-скоро мислят, че не носят отговорност за своето здраве, а лекаря носи тази отговорност. А в същото време, ние като разумни същества, носим истинската отговорност за себе си и за здравето на нашите дечица. Аз съм майка на две прекрасни деца и съм
Много щастлива, че сина ми също избра мисията, наистина. Той е наричан мисия, лечителството. Това е така, не точно професия, мисия. Все пак лекар трябва да обясни, е хубаво да обясни изначално нещата на майчиците, защото на тях се пада тази чест да дарят децата с любов. Ако майката дари любов, детето ще бъде радостно, ще бъде сигурно в себе си и ще може да се справя с предизвикателствата и всъщност ще успее да достигне своя творчески потенциал. Това, което генетично му е заложено. А когато детенцето се захрани неправилно, което масово се получава, и моята цел е призив към майките да се срещаме, консултации или по скайп, или вече света е малък, за да може правилното захранване е изключително водещо в бъдещото развитие на личността като цяло на детенцето. И аз, когато са нарушени тези права на детето, защото буквално детенцето, съгласете се, то дори няма право да избира, то е избрало родителите си. Само че, ако майката, примерно, е неправилно така научена от кварталния педиатър или неправилното захранване, какво прави? Ерозира се тази прекрасна и нежна лигавица на хранопровода, стомаха и 12-пръстника, дори се разрушават, разрушава се ресничести епител и хаустрите, тънкочревната лигавица буквално не е същата, нарушава се дори генома на клетката, т.е. дори вече това не е вашето дете, което сте заченали. Нали, неща, които са много сериозни и много отговорни, които ги казвам, но това е факт и затова детенцето или е много автоагресивно, или е много депресивно и майките, вече просто съвременната медицина е болна, тя просто парадигмалния преврат е изключително наболял и той просто предстои по скоро трябва да се казва истината на повече хора, за да може ненормалното да не се приема за норма. Тоест, майката или приема детето за хиперактивно и започват да го тъпчат с лекарства, или го приема за много така затворено в себе си, за аутисти, за които така, диагнози, отключващи фактори, никога не са причини тези, които се изговарят. Причинните фактори винаги са отпадните метаболити. А освен храната, там има и много други фактори, които аз обяснявам на индивидуалните консултации на отворените майки с отворено съзнание, за да може да поема тази информация. И ако са сгрешили на първото дете, да можем по-правилно да захраним второто или връщайки клетъчната памет, дори и при неправилно захранване и на 2 години да е, и на 10 години да е, на училищна възраст или както беше Викторчо на 5, 6, 7 години, винаги можем да върнем клетъчната памет на нивото на това здраве, което детенцето, неговите клетки, тъкани и органи заслужават. Тогава, когато то наистина е било здраво, има добра новина, има изход от всяка ситуация. Важно е да се вземе решението, правилното и да започнем връщането на клетъчната памет. Защото захранването е единствено човешката видова храна след майчината кърма, първата храна, за която е подготвена лигавицата на храносмилателния тракт, е суровата храна. Много често се случва захранване с термично обработени храни, за които телцето на детенцето вече губи метаболитна енергия, за да може да я освои. Другата крайност, в която се изпада, ако се дават много голямо количество плодове, нали, плодовете са жива храна, вярна храна, но те леко също подкиселяват, а ние винаги трябва да се придържаме към алкално pH на кръвта ни. И освен това, даването на мед също е една погрешка, която се случва още в кармаческа възраст. Медът
е с висок гликемичен индекс и общо взето също изцежда тялото, защото за обработването му се изразходват много голямо количество микроелементи, витамини, белтъчини и мазнини, които примерно, ако се съчетаят и с плодове, там мазнини няма, белтъчините са само 1%, микроелементите са малко, витамини от група Б изключително малко. Тоест става едно изцеждане. И затова много правилно трябва да се правят хранителните програми за захранване от един холистично мислещ педиатър. Това е разковничето, за да расте наистина кърмачето, след това детенцето, което навърши една година, от една до три години е преходната възраст, в която също е много важно храненето, а то попада вече или в ясли, или в детска градина. След това ученическата възраст, в която храненето, особено в България, буквално изключително големи промени задължително трябва да се състоят. И това нещо трябва да се казва от педиатрите. В най-добрия случай майките ми казват, дори да се интересуваме, те ни казват, идете при диетолози и ни дават рецептата с лекарствата, казвайки, аз съм лекар, нали? Идете при диетолог. А всъщност, много простичко е здравето. Чрез правилната храна, движения, излизане на слънце, правилни мисли и даряване на любов вътре първо в семейството и отдаване, защото личността на лекаря, доктор Андрю Уайлд има една прекрасна книга, която много ме впечатли. Той наистина описва там последния изпит, който наистина е редно да се издържи с пълна шестица от бъдещите лекари, е наистина начина на живот на самия лекар, мисленето му, храненето му. Той трябва самия да бъде пример, да бъде пример за здраве, за да може да отдава това здраве, да може да отдава и това щастие на останалия свят. Няма как да се случи. Един лекар преди всичко трябва да е лечител, за да може да събуди оздравителната система, т.е. тялото не е просто едно тяло, а е душевност и дух. Това нещо ние го съхраняваме най-добре в бебето, подрастващото кърмаче и след това детенцето в ранна, яслена възраст, ученическа възраст, тинейджърска възраст. Буквално клетъчната памет повтаря тези етапи от 0 до 1, от 1 до 3, от 3 до 7 и от 7 до 12 години и може би до 21. Всичко, което заложим там като клетъчна памет, след това се преповтаря в живота. Искаме или не искаме. Може би, ако се случи да попаднете на правилен лекар, може да се върне клетъчната памет и да може на подсъзнателно ниво да се пренапише вече възприетото като информация. Но това е по-дълъг път и по-труден. По-лесния е това, което предлагам аз. Преди зачеването майките да се срещнат помежду си, аз да им обясня как точно трябва да се хранят, какви чувства и помисли трябва да съблюдават, да регулират. Ние имаме тази възможност, защото сме разумни същества. След като сме поели решението и отговорността да станем родители и след това правилно хранене на детето, естествено по време на бременността и храненето на майката е от изключително важно значение, за да може да се роди едно напълно здраво, цялостно същество, което по-скоро то идва да ни учи и ние трябва да го чуваме, за да може то да ни слуша.
Защото наистина децата престават да слушат тогава, когато ние не ги чуваме. Защото те са божествени и много мъдри създания, които, за съжаление, с неправилната храна, аз я наричам луксозно опакована мъртва храна. Слава Богу, тук много дечица, може би след 12 ще дойдат в София. Те вече пораснаха, ходят и на училище. Идеята беше на една от майките, другата Ива, на кремена майчицата, да се съберат, да се запознаят, за да може да създават читави семейства, което много ми хареса като идея. Защото наистина, познавайки само човешката видова храна, те много последователно изпълняваха моите програми. Израснаха едни прекрасни български дечица, които никога не плачеха, защото плача, между другото, при раждането наистина е емоция на радост, защото бебето се освобождава от ограничителните така размери на пространството, което заема, и не случайно. Вътре в утробата наистина, поради механичното притискане и други фактори, естествено, хората се раждаме едни с по-силни органи и други по-слаби органи. Това е факт. И пак вътре отробно, като педиатър, искам да знаете, че първият зачатък, т.е. най-възрастният орган в човешкото тяло, това е дебелото черво. И всъщност много голямо внимание и много голямо уважение трябва да имаме през целия живот към този орган. Това е най-възрастният ни орган. Така както би трябвало да уважаваме възрастните хора като общество. И чистотата на дебелото черво буквално определя едва ли не качеството ни на живот, активното дълголетие и едва ли не дали ще станем столетници и дали може, а това е напълно възможно, до 120 или до 140 години. Защото способността за регенерация, т.е. самовъзстановяване, те са почти неограничени на клетката. Стига да съблюдаваме, да уважаваме чистотата на дебелото черво. Защото смъртта винаги наистина дебне човека от дебелото черво и от гнилостната материя и фекалните камъни, които там се образуват, дори още в детска възраст, за съжаление, което организма, бидейки една перфектна екобиосистема, няма къде да изхвърли, ако ние не се погрижим ежедневно за чистотата на дебелото черво, те обратно се всмукват и като черна жлъч попадат в порталното кръвообращение и отравяйки черния дроб, оттам през дясната страна на черния дроб попадат къде? В сърцето, емоционалния мозък на една жена и в кръвта. И това е оттам сърдечно-съдовата система, всъщност, както казахме вече, е фоаето, нали, за всички органи и системи. Тоест, уважавайки чистотата на дебелото черво, ние всъщност градим здраве, активно дълголетие, творческо израстване и щастие, дарявайки и отдавайки и себе си на останалия свят. Защото когато сме здрави, започва наистина и едно израстване, творческо отдаване, а всяко понижаване нивото на здраве, точно бидейки една перфектна екосистема, тялото е принудено веднага да евакуира всичките си системи и способности, да може да върне това динамично равновесие на онова ниво на здраве, когато балансът ще бъде по-стабилен. Но тогава се губи много енергия и много жизнени сили. Колкото по-малко са етапите в живота, когато тялото е принудено да изхабява тази енергия, толкова повече израства личността. Толкова повече ще се умява да отдава на останалия свят. Толкова по-щастлив ще се чувства той и толкова по-усмихнат и позитивен,
ще бъде и за останалите, защото всъщност човек е едно, това, което е той, някога е седяло в кухнята и трапезарията в неговата чиния. И това като огледален образ всъщност отразява това, което е той, всъщност ние се отразяваме в останалия свят. Човек може да даде само това, което има. Той не може да отдава нещо, което не притежава. И ако това мога да го разкажа на майките, аз съм най-щастливия педиатър. Защото отдавайки своята любов на майките и те на своите дечица, буквално обществото ще се преобрази и ценностната ни система, която буквално просто вече крещи за промяна. Добрата новина е, че панацея, всъщност, дори да прави все още своите микстури, се връща към хигия. Все повече хора разбират, че организмът е едно цяло. И колкото сме по-близо до природата, толкова ние сме по-здрави. Защото само природата е нашето лекарство. И вътрешната оздравителна система на клетката, която ни е заложена априорно, тя ни е даденост. Просто primum non nocere, първият постулат в медицината, лекаря наистина по-скоро не трябва да е поборник против болести, а да се грижи, както един добър градинар. Ако човек иска да е щастлив, да е по-близо до природата, а лекарят е само... Това е заложено в изконните книги, като Библията, защото това е и притчата за двете рецепти. Наистина, добрата дума лекува. Аз съм имала много пациенти, които като чуят една добра дума, че всъщност в тях е болестта и в тях е здравето, а не вълшебното хапче, което примерно съвременната медицина ще измисли като панацея, ако примерно приеме хапчето и то ще го оздрави, а успея да накарам човека да разбере, че той трябва да се сприятели с болестта, защото е допуснал малко погрешки, за което обаче има и прошка. Затова се казва не грешка, а погрешка, за да има и прошка. Ако човек се самовъзстанови, тогава буквално здравето му се връща на това ниво, на което е било преди неговото зашлаковане. Обикновено в моята практика до около 40-та година общо взето човек много хронични заболявания вече си причинява. И то е защото още в детска възраст, в детството му, всички остри симптоми, които всъщност са били неговите очистителни кризи, са потискани. И в този смисъл, когато острите пристъпи преминат в хронични, понеже се потискат, връщането към нивото на здраве е малко по-бавен процес. Не е невъзможен. Тоест, здравето и болестта са едно цяло. Здравето и болестта вървят ръка за ръка. Болестта е част от тялото. Болестта не е нещо, което напада отвън тялото. По-скоро болестта е едно състояние. Състояние, в което храносмилателният тракт вече не е съумяло да обработи отпадните метаболити. Така както в един град си има канализация, съгласете се, ако я няма, какво ще се случи с един град? Ето това нещо е всъщност и тялото на човека. И всъщност съвременната медицина, ако тя беше много развита, така както, нали,
общо взето заучаваме в медицинските университети. Естествено, в своята спешност много добри резултати се постигат и нека да я има, но всъщност съвременните болести, вижте, дори търпят както примерно туберкулозата е една забравена, нали, болест. Все още не само, че съществува. Аз даже имам такива пациенти, болни и клиниките все повече се множат. Ако се затварят, наистина те не се затварят поради липса на пациенти, а по-скоро поради липса на средства, съгласете се. Тоест, не попълването на клиниките с пациенти е пътя към здравето, а по-скоро обяснение и даване на информация от страна на лекарите, че тялото има способността да събуди собствената оздравителна система. Има катализатори, има нужда човек и от малко супер храни, защото иначе се получават дефицити, защото трайно е деминерализирана почвата. Дори ликопена на доматите не е същия от преди 200 години. Но такива катализатори съществуват, защото иначе пак се получават дефицити в клетката и става състоянието, което наричаме клетъчен глад. Може съвременният човек да е много нахранен, но това е една висококалорична храна с много ниска хранителна стойност. Тоест, нещо в клетката е в повече, а друго реципрочно трайно липсва. И когато изчистим това, което е в повече и внесем липсващите микроелементи или витамини, клетката възстановява своя баланс и хомеостазата е на лице. Тоест, саморегулиращата си система буквално е готова да израства творчески. Какво лекува натуралната хигиена? Може би няколко изречения е хубаво да се кажат. Почти няма нещо, което да не лекува. Ако там нещата са проблемни, то е факт, че съвременната алопатична медицина вече почти нищо не може да направи. Тогава, когато вече се е стигнало до дегенеративни заболявания, защото първия стадий е функционален, вторият е възпалителен, третия вече са дегенеративни, тогава, когато много са плътни отлаганията в тялото, но пак не са невъзможни. Сърдечно-съдови заболявания, като артериална хипертония, буквално за около 2-3 седмици и никога повече организма няма нужда нито от лекарства, просто се придържа към една природна хигиена и правилен начин на хранене, движение и на мислене. Заболявания на опорно-двигателния апарат, кожни заболявания, заболявания на женските гениталии, на мъжки полови органи, заболявания на нервната система, дори и най-тежките дегенеративни заболявания под формата на автоимунни заболявания. Тук е една скоба. Ние лекарите изучаваме така наречените автоимунни заболявания, но няма как една саморегулираща си система да работи срещу себе си. Тоест, това просто е немислимо. По-скоро, но така или иначе тези нозологични единици съществуват и те пристигат при нас, дори и в детска възраст, автоимунни заболявания, под формата на тиреоидити или мембранозни гломерулонефрити. Всичко това обаче, дори и да е малко по-дълъг пътя на възстановяване, т.е. изчистване на тялото отвътре, е напълно възможно. И най-тежките заболявания, като казвам най-тежките, онкологичните заболявания, които се срещат и в детска възраст. И там, естествено, фокуса е върху изчистване на клетката от натрупаните
натрупания излишък, защото когато имаме, имаме един енергиен ток, който се осъществява между двата полюса, там където нещо е в повече в клетката, т.е. има натрупване излишък, и от другата страна имаме дефицит, имаме отнемане. Това нещо, наречено изчистване на тялото, започва постепенно да нормализира първо кръвните показатели, и това се случва особено с нормализиране на стойностите на витамин D, който всъщност се явява батерията на една клетка. Масов е дефицита, и то под критичния праг. Над 99% от изследваните ми, всеки пациент, буквално аз го карам да направим изследвания на витамин D, и се оказва, че масово той е в изключително ниски стойности. И попълването всъщност на дефицита на витамин D почти изчезват много по-лек и неусетен начин симптомите и на най-тежките заболявания, включително и онкологичните. Естествено, там вече има едно наистина много тежко хранително отравяне, защото дори онкологичните заболявания не са нищо повече от една много тежка автоинтоксикация. По-скоро обаче като педиатър бих нарекла това и едно отричане на себе си, висша форма на отричане на себе си. Може би на подсъзнателно ниво, защото връзката между ума и тялото е доказана. Защото още във времето на Първата световна война, вечерта преди неизбежната смърт от неравната битка, са намирали 20-годишни млади хора, които иначе защо да ги намират мъртви в леглата им? Вижте връзката между ума и тялото. Изключителна е. Тоест, работата на лекаря е по-скоро мисионерска. Буквално да събужда желанието за самоизцеление, защото лечение и изцеление са различни неща. Понякога и почти винаги лечението, хората мислят, че е отвън, дори в спешни моменти, когато се налага като животоспасяваща мярка да се даде антибиотик. Това аз го наричам като необходимата отсрочка на тялото. След това работата на лекаря оттам нататък е да накара тялото да се само изцели отвътре навън. Само тогава нещата са истински и за цял живот.